Здравейте! Аз съм Росен Поцков. Днес сме в района на град Кюстендил. Намираме се в единствената в България гора от секвои. Посадени през 1890 година, гигантските секвои са най-големите живи организми на Земята. Нашите участваха в конкурса Европейско дърво на годината през 2018 година и бяха класирани на 8-мо място.